Няколко стотин самодейци от различни области на България участваха в петия национален събор на харцоите. Той се проведе през почивните дни в село Кацелово, община Две могили. Характерното за събора е това, че се опитваме всичко да бъде подчинено на нашия девиз. Да се открием, да се намерим, да се опознаем. Тъй като харцойската общност е малко известна, доста сме разпиляни, и то предимно в Северна България. Има много легенди около названието на тази общност. Една от тях е свързана с сина на княз Борис I, Харсате или Расате, с християнското име Владимир. Заради опитите си да възстанови езическата религия в България, баща му го депортира в земите около днешния град Бяла. В същото време, тук в Кацеловското землище живее Боила Кацел. Боила Кацел се жени за дъщерята на Харсате. Та ние с гордост разказваме тази легенда, тъй като може би тече синя кръв в нашите вени. Ежегоден гост на събора е фолклористът професор Анчо Калоянов. Той е родом от село Бъзовец и принадлежи към етнографската група на харцоите. Професорът е един от първите изследователи на тази общност. Нейното название идва не от, както се е смятало някога, от обидното Рацой Патка, а от това, че са слънцепоклонници. От българското езичество има бог Хърс. Всяка година съборът в Кацелово се провежда по времето на Голяма Богородица, която е патрон на храма в селото.